От Азис към Bad Bunny, защо пък не? Smile! So much beauty in one car. Beautiful girls! Ето в този гардероб, даже тук малко ви подсказах, се крие една част от аутфита ми. Готови ли сте да я видите? Здравейте хора! Long time no see. На плаж сме, защото имам да ви съобщавам една велика новина. В други ден заминала на концерт на Bad Bunny и затова искам да хвана малко тен, за да приличам поне малко на пуерториканка, за да може да ми обърне внимание. Подготвила съм му невероятен аутфит. И искам Bad Bunny да ме забележи. Не, сега на страна от шегата. Наистина тази година не съм се излагала на слънце. Веднага, щом откриха всички басейни в околността, си казах, че този процес трябва да започне възможно най-скоро, за да може да се подготвя за почивката ни с Габо, която ще бъде дълга и не искам да изгарям. Миналата година си бях взела от продуктите на NL Beauty. Миналата година изхабих Salted Caramel бустера на NL Beauty. Тази година съм си купила два нови, за да ги тествам и да сравня кой аромат ми допада повече. Но този продукт наистина ми позволи много бързо да натрупам шоколадов загар. Затова знам, че и този път ще ме спаси. Сега пред вас наживо тестваме Beach Baby на NL Beauty. Единият аромат е с какао, а другия Salted Caramel. Формулата е обогатена с пептиди, така че кожата ви едновременно ще бъде и хидратирана. Продуктите им са веган. Също така са с 97% натурален състав, което е много важно. Много жалко, че не мога да пресъздавам аромати през камерата, но това е уникален въпрос. Аз съм пристрастена, затова знаех, че отново трябва да си го взема, но просто бях любопитна да видя дали какаовото всъщност е толкова добро. Единия крак е намазан. Сега да тестваме аромата какао. Хора, те са като истински десерти. Не знам това как са го постигнали, но много пристрастяващо. Не знам, не мога да избера. Двете са супер добри. Преди да замина, имам още няколко задачи, които искам да свърша днес. Едната е да намеря къде да проявя снимките от този аналогов фотоапарат. С него съм изтракала 36 пози от рождения ден на Ивчето в Мароко и искам да проявя всички кадри, да ги сложа в едно албумче и да го подаря като част от подаръка, който и бяхме подарили. Отивам на тренировка за лице. Една моя позната си е отворила зала, в която прави скулптуриращи масажи за лице и всъщност предстои да ми направи един такъв, с който да подготви лицето ми за събитието на Дъглас и по-специално концерта на Bad Bunny, който ме очаква в Мадрид. Ходила съм и преди на такива масажи, супер добре се отразяват на мускулатурата на лицето, тонизират много хубаво, знам, че имат супер ефект. Отивам да проверя с какво ново може да ме изненада Тони с тази зала, защото тя ми каза, че е нещо много иновативно, нещо, което подготвя от много време, така че давайте да вървим. Добре, паркирах. Мястото има много готино име Face Yourself. Ето го! И е с оранжеви столчета. То направо си ме чака. И то си е направено за мен. Тони, честито начинание. Аз съм разказала на хората и съм казала, че имам големи очаквания, за да видя с какво ще ме изненадаш сега. Показвам се преди и ще се покажа след това и след с пълната промяна. Така, освен на процедура, днеска се здобих и с подаръци, защото Тони беше толкова мила да ми подари дневен крем, който е хидратиращ. Си купила формула на неща, които са работещи и сега ми подаряваш този серум с
нар и хидратиращ крем, които да ползвам от дома след терапията. Да, точно така. Чисти, напълно натурални съставки има вътре и са прекрасна комбинация към масажа за лице. Това тук какво е? Това е глаша, която също ползваме по време. Вътре си има инструкции как да ползваме глаша. Между другото, глашата работи. Аз ползвам го, когато искам да провокирам кръвопоток в лицето, за да стои по-добре гримът ми. Даже си е брандирано. Да. А откъде ти дойде името Face Yourself? Аз те похвалих предварително във видеото, че много ме изкефило. Face Yourself дойде от онлайн програмата, която пак е свързана с масажи за лице, но... Ти имаш онлайн програма? Да, те са за вкъщи, за хора, които нямат време да ходят навън по студия, нали, които предпочитат да правят тази грижа вкъщи, защото в един момент правиш масажи вкъщи, но може би понякога нямаш време, понякога нещо друго е приоритет. И точно в този момент трябва да се срещнеш с себе си и да избереш кое е важно, нали, кое е приоритетно и да проявиш воля. Така че Face Yourself има две значения. Не, много красива история, Тони. А и ти самата си много красива жена. Как поддържаш тази визия? Правиш, смисъл, можеш ли да правиш сама на себе си тези масажи или е трудно човек върху себе си да ги упражнява? Само така се поддържам. Само с масажи, тук в студиото, както и вкъщи. Добре, адреса какъв е? Улица Смърч 13. Бели брези. Добре, белите брези и започваме. Айде! Защо ми каза да не го наричам фейс йога? Ти ми направи забележка, не го наричай фейс йога. Каза, че по-правилно се нарича тренировка за лице. Каква е разликата между двете? Фейс йогата са такива упражнения, които напомпват мускула, които по-скоро се използват за работа с асиметрия, ако има някакъв друг проблем. Аз лично не съм много фен. А то термина йога за лице идва от някоя японка, ти каза. Идва, да. Беше азиатка, която знам, че е претърпяла инцидент. Следствие на този инцидент получава така доста тежки травми, увреждания, невъзможност да движи определена част от лицето си и съответно открива тези упражнения, започвайки, нали, да стимулира по някакъв начин мускулите си с този тип движения, като разтягане, разпъване, отваряне на устата. А знаеш ли, тук се вижда, че работим предимно с мускулите. С мускулите. Точно това исках да кажа, извинявай, че така те прекъснах, че всъщност най-важното за нас жените е, ние не обичаме мазнините. Много добре се ми познаваме до болка това, защото тренираме заедно и знаем как усърдно се трудим във фитнеса за телата си, но всъщност мазнината е желана в зоната на лицето. На лицето ги обичам. Да. На лицето ги обичаме и ги пазим и внимаваме да не си ги не трябва да скръстосваме. Да, не се кръстосваме, за да може всичко да си тече свободно. Мазнините в зоната на лицето карат жената да изглежда по-дълго време младолика, с повече здраве, жизненост в лицето. Затова казват, че ако прекалено много мачкаш лицето, кожата, както и с глашато, ти ми направи забележка за глашато, което ми подари, че не трябва да го използвам повече от 2 пъти в седмицата, защото мога да навредя именно на подкожните ми мазнини в тази зона. И всъщност твоя масаж е съобразен с това и аз първото нещо, което попитах, че се бях изплашила да ми правиш прекалено силов масаж на кожата, да не ме стискаш, а всъщност ти освобождаваш мускулите, които са се залепили за костите или са се получили сраствания, за да можеш да кръвоснабдиш и още повече да поощриш кръвта в тези зони, за да изглежда по-сочно лицето. Точно така. Работим на ниво мускули, на ниво фасция, на ниво лимфна система. Кожата при нас не е фактор. Мазнините са много важни точно за това, което каза. Да изглежда лицето живо, да изглежда обемно, да няма тези хлътвания, с които се борим с напредване на възрастта. Така че честото използване на глаша може да ускори този процес. А относно масажите и кожата, едното няма нищо общо с другото. До някъде дори тези масажи могат да подобрят състоянието на кожата, защото премахвайки срастванията, вече започва да има едно много по-добро кръвоснабдяване в тези зони.
ти имаш познания и знаеш много добре коя зона от лицето с какъв вид мускул или орган е свързана. Например, аз си казах, че имам тъмни кръгове под очите, понякога ми хлътват прекалено много. Ти ми обясни, нали, че може да идва от бъбреците, може да има напрежение на трапецовидния мускул на гърба, който влияе изцяло на горната част на лицето ни. Гръдните пък мускули, които са голям и малък гръден мускул, повлияват долната част и там, ако има двойна брадичка, ако има свличания, работим с тях. На врата вече са няколко, но основният, който е много силен повърхностен мускул, е стернокледомастоидният мускул. Той също е много важен за лицето. Тоест, ако ние не работим първо тези зони, ефекта в лицето няма да бъде дълготраен, ще бъде повърхностен и няма да има ефект. Да. Това е като да отидеш, може би, на тренировка и да правиш само коремни преси. Да, и да очакваш цялото тяло да се тонизира. Точно. Да. Колко всъщност струва този масаж, който ми правиш днес? Цената е 45 евро или 50, в зависимост от финалната процедура, която се избере. Има варианти за червена светлина, маски хидратиращи, както и микротокови ръкавици, с които допълнително стимулираме мускулите, но те не са препоръчителни за всички. Решава се на място. Аз за какво съм подходяща в случая от всички изброени? Като за първи път в момента може да завършим с червена светлина или с маска, защото не е хубаво да искаме да постигнем, да обработим абсолютно всичко от първият момент и да не стане обратния ефект. Започва се постепенно, точно така да не предобрим. Това ми звучи много достъпно като цена, а колко дълго продължава? 45 минути е целият масаж. С каква честота трябва да го правим, за да сме вечно красиви? Ами като всяко нещо изисква отдаденост, освен това е естествен, натурален метод, така че поне 2 пъти в седмица, 3 пъти за оптимален вариант. Като след тази първа седмица пък много хубаво се виждат резултатите и мисля, че човек сам би искал да продължи да бъде редовен. А ти каза, че трябва и вкъщи да подкрепяме процеса. Да, за оптимален резултат не е нужно да отнема много време. Упражнения, които са свързани с изправяне на стойката, с подобряване позицията на главата, с всички тези неща, които влияят на лицето. Значи в линията на косата взимам глашато и правя... И след това, където е като гребенчето, почваш да си... Тук има едно като диадема, което не навсякъде, нали, но е удебелено. Да. И е хубаво това нещо да не е удебелено. Защото по този начин, когато е залепено, тази диадема се блокира оттичането на лимфата, така ли? Точно така, да. И е хубаво да може да, когато правиме и лифта на горна част при вежди и при чело, да може да се мести тук всичко, защото то е свързано, то е цяло. То е тилно-челния мускул, който започва от челото, минава през скалпа и стига долу под оксипитална кост, където е крадно. Тоест това цялото нещо е една структура. Може ли да си запазя на следващ час? Разбира се. За другата седмица? Да. Искам само да видите оранжев куфър. А това е Полигенова. Сестри по приключение ще сме и по душа очевидно, защото и двете сме с оранжев куфър. Дано не сме облечени еднакво самоче. Сърбайки си от чая, Полигенова каза, едно време си почвахме какво? С питиенце, полетите, няма значение в колко часа. С винце, време, и след... сега бабата с чая. Просто... Което исках да кажа аз е, че по стар обичай, когато пътувам на ангажимент в чужбина, то най-вероятно полета ще е в 4 часа през нощта. И по стар обичай, ако полетът е в 4 часа през нощта и летиш за Мадрид, то със сигурност ще трябва да хванеш 2 отделни самолета, да минеш през Мюнхен и е така да ти е готинко, ти е хубаво, нали Веси? Да. Точно. Отиваме на едно много яко събитие, за което ще ви разкажа, като стигна там и като събера малко пауър.
Айде, до свидание. Добре, сега невероятна история в бушчето за следващия терминал. Да. Поли, понеже ни остави на ръба да изпуснем втория самолет, за да си купи джинджер шот, ни разказа една невероятна история. Ще разкажеш ли пак за хората? Поредното летище сме, аз чувам Дженуа и си казвам, много готино, сигурно има полет, нали, до Генуа, къде ли летат тия хора, обаче по време почвам да чувам и на мои приятели имената и се оказва, че всъщност викат моето име. Генова, те Дженуа. Малко да си останем на летището, всичко е наред. Имаме 20 минути за да се качим на следващия самолет, докато пътуването до там ни е 15 минути, така че всичко е на косъм. Затова ли чакахме толкова дълго време, извинете? Ето, с куркума. Ето, life saving. Добре дошли в моята стая. Следващите 3 дни ще прекараме в Мадрид, където заедно ще отидем на концерт на Bad Bunny. Нямам търпение, хора. По покана на Douglas и Beauty Zone съм тук. Пристигнахме заедно с Поли Генова, както видяхте от кадрите малко по-рано. Не сме спали почти, пътувахме доста, но пък тук, както винаги, брандът ни посрещна с много готина стая и много подаръци. Сложила съм телефона на статив, но след малко ще го махна, за да ви покажа всичко, което има. Не съм посмяла да пипна и сантиметърче от нещата, за да ги видите така, както са подредени. И мисля да зарадвам някой от хората, които ще коментират под това видео и да ви дам подарък. Тези PR пратки, които ме очакват тук, за да ви направя част от моето преживяване и да скъсим дистанцията дори и още повече. Много се вълнувам, че ще видя този изпълнител на живо. Аз между другото се замислих, хора, че не съм била на концерт на изпълнител от такъв ранг. Мисля, че единствените концерти, на които съм ходила в живота ми, са били или на стадиони в България, или в Арена Армеец. Последно ходих на Азис. Но аз много го харесвам него. След концерта на Азис директно се местим в Мадрид за Bad Bunny. От Азис към Bad Bunny, защо пък не? Първо да ви кажа за програмата. Тази вечер имаме специална вечеря в кубински ресторант. Имаме и дрес-код, който е бяло. Аз съм подготвила една рокля. Ще трябва да приготвя и себе си сама, но пък утре ще се погрижат за нас, защото ще имаме цял екип на разположение. Douglas и Beauty Zone ще ни направят прически, гримове, както и терапия за лицето с най-популярните брандове, които имат в момента. Всичко най-хот ще бъде върху мен. А пък с моя стилист Поли сме приготвили много яка визия за концерта. Тоест аз тук ще бъда 2 нощувки. Първата нощувка е днес. Както ви казах, на тази бяла вечеря в кубинския ресторант, където ще се видя с всичките 100 инфлуенсъра ще бъдат тук по повод това събитие. Ще имаме специална VIP ложа на концерта на Bad Bunny. Много се надявам да се снимам с него. Знам, че е прекалено смела мечта, но пък какво ми пречи просто да си помечтая. Искам да ви покажа аутфита ми за утре за концерта, който си струва да бъде видян, защото ни отнема много време. Имахме специален дрес-код и за него. Трябваше да бъде Пуерто Рико вайб, защото Bad Bunny е пуерториканец. Доколкото знам, е бил гадже на Кендъл Дженър, пък аз нея много я харесвам, което го прави още по-интересен за мен да го видя на живо. Какво аджеба толкова му е харесва на този човек, освен песните, които сме сигурни, че нали са. Ето в този гардероб, даже тук малко ви подсказах, се крие една част от аутфита ми. Готови ли сте да я видите? Та-дам! Това са ресни, хора. Вижте какви яки реснички с 90-тарски топчета закачихме на края на всяка една от ресничките. Това е тениска на Реал Мадрид и сме направили така нареченият ресайклинг. Ресайклинг е способ за абсолютен мейковър и преправяне на спортни тениски, които да бъдат интегрирани в по-елегантна визия. Ето като в случая. Заедно с полистилистката и шивачката, с която тя работи, Майя, вградихме курсет, който да
направи талията оптически още по-подчертана. Отрязахме едни финни дупчици в краищата от двете страни. Вързахме жълти ивици, които са с същият плат, от който са направени и ресните, и за да не бъдат просто обикновени ресни, сложихме топченца по цялото продължение. Тук може да видите, има също много готини детайли. Постарахме се да сложим халкички, метални елементи. Общо взето, много ми е любима тази тениска. Мисля да си я запазя и някой ден да я продам на някакъв аукцион като нещо с по-висока стойност от просто ресайклинг тениска, защото тя ще бъде тениска с история. А сега да ви покажа, в смисъл, това е само част от аутфита. Имам още елементи, които много ще ви харесат, но едно по едно, на част по лъжичка, както се казва. Вижте сега тук на леглото какво има. Тук са ни оставили една много яка панера като за плодове. Тя е с плодове. Това е истински банан, хора. Това е истински банан. Имаме и тук нещо свежо също от свежата витрина за плодове и зеленчуци. Това е стилистиката на цялото събитие, точно с ето този шрифт и поканите и презентацията, която ни изпратиха. Ето Александра. Пак са ме написали Петканова! Но какво да правиш? То Инстаграма като ми е така. За всички хора, които питат защо не съм си сменила името в Инстаграм, просто Александра Богданска вече е заето и не мога да го сменя, за това е. Ма се тая, в смисъл, какво значение има? Едно име не можем да определи коя съм аз, нали? Точно така. Get ready to step into a vibrant Puerto Rican Inspired Experience. Тук имаме таймлайн. Това ни е програмата. На 2 юни имаме Каса Дъглас, Динър Ла Негра Томаса. Това е този кубински ресторант, за който ви говорих. На 3 е същинския концерт. Виждате, приготовленията започват още от 1 часа. Те наричат Меркадо. Меркадо, мисля, че е на испански нещо като магазинче, като супермаркет. В този Меркадо ще ни правят грим, коса и специални терапии. Приготовленията са чак до 6 часа, където Меркадото затваря и ще ни чакат 6 без 15 на долната врата на хотела, за да ни заведат на концерта. Между другото, ние минахме днес през стадиона, видяхме, той е огромен. Това ще бъде първият концерт, на който аз ще присъствам в такъв мащаб. И на 4 казваме бай-бай на Мадрид и си тръгваме. Има някакви гланцове. About Face. Това са течни сенки, хора. Много яки течни сенки. От Дъглас ми ги бяха изпратили вкъщи. Това е свещ. Това е аромат на свещ. Много обичам. Доста свежо. Доста свежо уха. Добре. Тези очила, дали ще ми ходят? Я да видим. Яко! Какво друго имаме тук? Не ми казвай. Хора, вижте, сейчи, издали са ми аналогово апаратче с лента. Точно такова апаратче изтраках на почивката в Мароко. Ето вижте, тук в кръглата част е лентата. То е на принципа hit or miss, т.е. не знаеш какво снимаш. Имаш едно обективче, ето тук реално гледаш какво се случва. Доста е кофти и въобще нищо не се вижда. От тук виждаш позичките, ето имам 27 позички и е така превъртам, за да дойде и да стане готово за използване. Това е жестоко! Браво, хора! Разбира се, свежи плодове, малко парички за Меркадото, да си пазарувам. И тук имаме готино огледало. Let's take a selfie, Douglas. Пак с този шрифт, който ви казвам. Всичко е много унифицирано. Perfect Skin. Това е билет за 1, 2, 3. Това е един от брандовете, които утре ще ни правят skincare терапия. Дали са ми пачове, супер, как имам нужда от тях сега. Имам почистващ продукт за лице, имам крем за лице и какво си ти? Magic Toner Make Off and Skin Up. Това е много интересно. Почиства, хидратира и приготвя кожата за следващите стъпки от вашата skincare рутина. Предстоите първа да ги тествам, защото хора, станах в 4 часа и чувствам се доста зле, колкото и да се старая да го прикрия, да не ми личи. И последното кътче, което са приготвили за нас е Home Spa. Това най-вероятно е душгел. Да, този душгел образува пияна, когато го сложиш и те са ми любимите, много са приятни. Това е серум с 10% ниацинамид.
на бранд на Douglas. Гуаша, ролер, не знам дали сте пробвали с гуаша, аз с тия ролери много не се разбирам добре, но гуашата е уникално, наистина много добре тонизира мускулите на лицето и подготвя кожата за грима. И Necessaire с пискил, много сладък, който съдържа минита на душ гел, крем за ръце и лосьон за тяло. Ами, да започваме приготовленията за вечерята. Ето ме и мен, изкъпана, най-сетне с чиста коса. Между другото, интересен факт е, че свалих екстеншените, с които бях и може да забележите, че косата ми е доста по-къса, но напукна всички мои приятелки, които ми казаха: не си слагай екстеншени, ще се скъса косата. Всъщност, моята коса се възстанови, супер бляскава е, изглежда много здрава и жива. Просто първия път и първият ми опит с екстеншени явно е бил с грешния тип коса. Много е важно да подберете коса, която да бъде тънка като вашата, или къдрава като вашата, или плътна като вашата, за да може да бъдат от един и същи състав и едната коса да не вреди на другата коса. Между другото, за периода на почивка, който съм дала на косата ми, използвам един продукт, новият продукт на Miyamante, Regenik, или не знам как се произнася. Всъщност това е спрей, който пръскаш докато косата ти е влажна по дължините и стои ето така в завършен вариант, супер бляскава. Много хубаво стои. Какво исках всъщност да ви кажа, че си измих косата и се приготвям за вечерята до вечера. Имаме дрес-код бяло и аз взех ето тази рокля от Zara. Много отдавна търся, бях казала и на Поли да ми търси рокля с такъв азиатски елемент, с такава яка. И 2 дни преди да замина, когато получих указанията за дрес-кода и че вечерята ще е с дрес-код бяло, отворих Zara и тя беше там и ме чакаше. Стои супер яко, мисля да си вдигна косата и ще ви се покажа готова преди да тръгна. Бай-бай! Ами хора, да ви кажа, доста добре ми се получи. Не знам тук на тази страхотна светлина дали може да видите, но имам бунички. Ще бъда с ето тази миниатюрна чантичка и на ток. Не съм кубинка, но със сигурност си облякох роклята, която търся много отдавна и съм много щастлива. Everybody in white. Как се личи, когато дрес-кодът е бяло? И отвътре всички са бяло. И тук е бяло. Писани дали с червените или с тия обици. Ние с Веси ти казахме с червените. И ти след с тия. Не, добре си, бе, добре си. Бяла в асансьора. Добре си, просто другите щяха да са ти супер акцент. Да си очилата и си А ние си чакаме трансфера за вечерята. Аз съм супер гладна. Откакто сме влезли в... Малко сме като на сватба, да. Всичко е бяло, гледайте за... Да. Спушите. Спушите. Smile! So much beauty in one car. Поли PG. Поли PG. Това ти е новото кодово име. Примерно съм G точката. Дали са ни тук пастелчета да си рисуваме като дечицата? Въпрос е кой си. Добре, хора, днес е големият ден и започват близотиите за нас. От Douglas Beauty Zone са ни направили приготовления в няколко стъпки. Първата стъпка е skincare рутин с 1, 2, 3 продуктите. Подготвили са всички тези неща и ще ни направят терапия на момичета, за да подготвят лицата ни. Вижте какъв готин, красив кът имаме. След това предстои да отида на коса, грим и в 7 часа ще ни очаква тук специалният трансфер, който ще ни заведе на концерта. Сложиха ми едни пачове, за да хидратираме малко зоната, която е най-проблемна при мен. И стоя тук, лежа си и си мисля, заобиколена от
видеографии, фотографии. Забелязах, че аз съм единствената жена, която облечена по халат. Всички други са супер спретнати хора и не знам дали не се изложи. Добре, ето ме завършена. Единият ми вариант е да бъда облечена с този анск надолу и с тези очила. Ето го и втория вариант. Тези очила, които са прозрачни и позволяват да се вижда грима и с дънки надолу. I'm going to see Bad Bunny tonight. Готови да отпрашим към концерта. Hey sister, soul sister, na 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 na. De nuevo, a ver, Benito. Woo! Видяхте ли колко хора имаше там? Ето, раздадоха ни фотоапаратчета и Поли каза, че на нейната Евровизия за първ път е видяла такива устройства. Следващи гри. Ама тук е... Да, тук е гердан под формата на фотоапарат, който е синхронизиран на конкретна честота и те я пускат примерно в такта на музиката. Хора, тук ли сме? Вау! Погледнете колко много народ има тук. Това сме ние. Къде сме ние? Там долу в мелето е жестоко, да. Но аз исках да покажа на хората какво представлява нашия VIP Lounge. Много е яко. Аз между другото, това ми е първият голям концерт, на който присъствам. До сега никога в живота ми не съм била на голям концерт в чужбина на истински голям изпълнител, както е случая Bad Bunny или Енрике Иглесиас или J-Lo. И съм впечатлена от мащаба на всички тия хора, които са пред мене. Но нещото, което винаги ме е спирало е навалицата, тълпите и цялото това блъскане, което се случва. Но всъщност тук ми е супер удобно, защото си имаме собствена стая. Ето вижте на какво ниво се равняваме в самия стадион. Това е нашата стаечка. Ето ги момичетата, хапват си. Ето тук има различни храни. Има бургери, ребра. Всичко е топло, всичко е вкусно. Beautiful girls. Имаме барман, който ни приготвя напитки специално за нас. И всъщност най-хубавото е, че имаме и климатик. Тук си излизаме и виждаме зрелището на цялата зала. Ето я и Лорена от Румъния. Вие познавате от Сан Франциско за събитието на Samsung. Така, да снимам за влога как се изнася народа. Виж какво става. Постепенно и бавно. Колко каза Поли? 100 000 души. Според мен е между 80 и 100. А какво правят сега на лакасата? Сменят настилката. Ако кривете, ако вали. Защото отгоре има дупка, или ако случайно е влажно, а то е влажно. Това, което те покриват е видеостена, която е по пода. Това е видеостена? Това е LED, да, това е LED, който трябва да се предпази влага и те го покриват.
през нощта, защото става влажно. И утре ще махнат бивалка. Живяхме, мирахме. Ама отиваме на автор парти! Тя така си мисли. Отиваме. Волтрон е това. С нощи концерта беше невероятен, хора с момичетата. Имаме час и половина до тръгването и трансфера ни към летището и дойдохме да се разходим. Поли ще ни води на замък. И къде? На дворец. Кралския дворец. На Кралски дворец ще ни води Поли. Да разтъпчем малко, защото се застояхме. Тук пред мен е Стич. Преди малко видяхте и Трансформърс. Всякакви герои. И ние трите.